Здравейте, току-що пристигна една пратка по Спиди и искам да я разпаковам на камерата, и като са едни много интересни и приятни за окото колички. Те са втора употреба, разпаковани са, затова и цената им е толкова приемлива, бих казал. И ето го пакетчето, какво ни прави на впечатление на пръв поглед. Ами това, че има етикет чупливо, т.е. предупреждава куриерите, че вътре все пак има нещо чупливо, и очевидно изпращачът е ползвал фолио пукащо. Ами, нека да отварям и да видим какво има вътре. Първата количка е ето това нещо, което е поставката на Hot Wheels за камерки GoPro. Количката се нарича Zoom In. Аз нямам камера GoPro, но много ми харесва визията и идеята на самата количка. Мисля, че изглежда много добре. Втората количка е отново едно фентъзи на Hot Wheels, което се нарича Mattel Dream Mobile. Ето го. Количка, която търся от доста време, попадаше ми, изтървах я, но ето, че дойде време да си я намеря. И то в любим мой цвят, бебешко синьо, тюркуазено, или както искате така го наричайте. Ето го, Mattel Dream Mobile. Има ретро вид, прилича малко на Cadillac, прилича на Chevrolet, но е фентъзи. Следващата количка е една много добре позната на всички фенове на азиатските автомобили. Става дума за ето тази малка хондичка, която как се водеше, Honda City Turbo 2 от 85. Ето я, аз имам синя и червена, а не, грешка, синя и зелена, извинете. Синя и зелена Honda имам такава, вече имам и червена. Много готина, много приятно автомобилче за окото. И айде, Хондата и тя тук. Преминаваме към следващата количка, която е много, много, много любим мой автомобил, който не съм очаквал, че ще го намеря в този вариант. Става дума за Mercedes Unimog. Виждате какъв Unimog намерих. Отдолу, ако приближим надписите, ще видим, че става дума за количка на Mattel. Оп, ето тук всъщност пише Matchbox. Да. И вече имам Unimog, имам Matchbox, още един. Имам два или колко Matchbox Unimog, вече имам още един, но колкото и да имам Unimog, никога няма да са излишни. Много добро състояние. Джантите са леко износени за хабени, ама то при тия хромовите джанти е нормално това нещо. Иначе ето как изглежда. И последната количка, която ни остана, пък всъщност не е количка, е ето този кораб от Пазители на галактиката, Марвелският филм. Много детайлна изработка. Много. Мен е прилича на някакво насекомо по-скоро този кораб. Много ми харесва. Той е от премиум серия на Hot Wheels. Ето тук трябва да има поставка, но е няма голяма работа. Така иначе ще се го приберат от другите отворени премиум колички. Много красиво. И нека в края на клипа да обобщя всъщност количките, които си намерих. Този кораб от Пазители на галактиката, Zoom In количката от
количката, която е колаборация с GoPro, тук виждате логото на GoPro, тук на Hot Wheels. И за тази щипка се слага е така GoPro-то да не шава. Метална основа, много тежка кола. И всъщност на това нещо мога пък да сложа Honda-та. И тя се прибира идеално. Така. След това имаме ето този Mattel, как беше, Dreammobile, който е в отлично състояние. Бил на фентази, което най-после открих. И го имам в колекцията. Този Matchbox Unimog, който е малко по-различен от Unimog Mercedes, които сме свикнали да виждаме. И Хондичката. Ето ми всичките колички, като имаме един камион, космически кораб, поставка за GoPro и две колички на практика. Така че това са покупките от днес. Отворени колички, много в отлично състояние, коя ми е любима, не мога да кажа, сякаш не мога. Не мога да кажа, аз ще се опитам, те са 5 колички да направят топ 5. На първо място би поставил Unimog, след него Dreammobile, след него корабчето, след тях GoPro поставката и на последно място е тая Хондичка. Но това са количките, много съм доволен от тях. Благодаря на Николай за качествените колички, за качествената упаковка, за абсолютно всичко. И до нови срещи, дано ви е харесало!